брат Георги, как ще те пребия тебе? Ти малумник, що не изтриеш всичко? Аз точно направя. Ама не дей са. Що? Защото играеме, ако не знаеш. Аз съм на компютъра флашката. Добре, ама кацаш ли? Ма не са скочили ли бе? Отдавна. Тука. На 800 метра сме от... Еми, Изо. Лека, Мал. лека, Изо. Там съм почти. там да. Не бе, идвам. Почти съм там, верно. Ти къде си? Ето тук съм. Вие ще имате където лета. Да, виждам те. Кацнах успешно. О! Така не се да... Мали... Мам! Бам! Значи има един господин тук, да знаеш. Къде? Тук нека да се чувам. Шо, къде си бе? Охо, Охо, Оп, намерих си боксче, което има нищо и половина. О, чувам. Това за мен. Това не си ли ти бе? Споко. Изтрих някои неща, които май не трябваше да ги трия. Това какво е? Шипка? Не ми трябва шипка. Ще триеме всичко от картата, това. Аз май го имам бекъпното на една SD карта. О, аз съм жив. Аз съм мъж. И аз съм мъж. Аз съм и спортист. И аз съм и спортист. Аз съм поставил световни рекорди. И аз съм поставил световни рекорди. Тихо. Пак ли Годзила, бе? Майте, това с този евент с тъпата Годзила е много тъпо. Лично чест. Флашката ми е като нова. Като Буквално. нова. Като носам уиски, битров съм уиски. И това май не е много добре, защото майка ми имаше някакви неща на тази флашка. Да се оправя. Внимай, защото тук има някъде човек. Не се притеснявай. Че си изключа компютъра, ще го оставя слип. Ще го оставя да спи. Ко викаш на Ланка? Ти къде си? Виждам. Как да дойда от тебе? Аре бе! С крака. Да, как се идва. О, мале, какво намерих тук? Аре бе, ще намираш после бе. Виж перчо. Тук съм, батко. Виждам те. Ела. И аз такова намерих. Това е за мен, остави. Гледай какво намерих тук, батко. То тук няма нищо, не само ще дам патрон. Държи, това мога да си го смена. А това какво беше? Вземи шилдове. Не, зеленото е по-добро. Да. Знам. О, мале, какво се става тук? Топа няма нищо с него. Вземи помпата. Ама няма никой в него, няма Ти си патрони. намериш патрони. Ето ти патрони за помпа. Сега е замил нея. Ще да презаради. Така. Вземи това. Вземи да имаме хилове ти. Аз имам такова. Но това е само един, аз имам два бандажки. Ма ти имаш по-добра. Ко правиш бе? Тествам си оръжие. Аре да вземем кое и да се бегаме от тук. Ще да взема първо малко патронки. Оп, имам 8 патрона за помпа. Браво. Ти си велик. Нали. Бате, колко обичах не такива да се качвам като малък. На тип лайнове. О, и аз. Ма аз още си обичам, аз. Давай и аз. Аре бе, колко време ще се мъкна до там, бе. 200 метра. В тази къща мога да има нещо. Надяваме се да има кола, освен хора. Мали, толкова насетих. Тук съм си само аз. Аз Даже и кола имаме тук. Я да видим дали имаме патрони за такова. Не, нямаме патрони за такова. Обаче това бих си го купил. Такова едно. Благодарим. Даже и патрончета си имаме за него. Да си купим още мъничко.
Опа, е така, още маничко. 260 патрона лапни. Ела, че се бия, бе! Чакай, идвам с колата, лад. Купих нова кола, кредит. Ела, бе, не ходи там. Имам нова пушка. Опа. Та ще дам една пушка на тебе в главата. Брате, ако знаеш колко такова съм... Мале, бат Георги, как ще те пребия тебе? Ти се пребия. Тъкъл си купих Малумник. хубава пушка, да мога да си използвам. Значи, мах си марката, бе. Не мога, не ми да. Да, ако искат да кацнат още 50 човека с нас. Няма да е проблем. О, взех помпалата. Аз вече убих един, представя. И аз. Мерси за материалите, пич. Открадна ли касата? То няма каса тук. Тук няма ли каса? Лешпер, какво ти се падна? Нищо. Някаква... такова. Я, какво ти се падна, да я вия. Това. Детко, държиш ли? Това. Пушка. Не пушка, другото на пушка. Пистолет. Я, рекордвам от 18 минути. Чакай, бе! Забравих се, чакай малко. Опа! Да се сменим, аз да строя. Ама чай първо да фарма малко материали. Там карай. Да щупа тая къща. Ти знам. Ти не чупи, аз само чупа да имам материали. Браш, отида да зареда колата. Добре. Бат, подарявам ти едно мини. Ето там по пътя да си имаш. Какво ми подаряваш? Едно мини. И една така импуска. Импутка ли? Импуска! Чакай, бе! Ти ли ще караш? Чай, аз искам да взема и този чест. Опа! Слизай! Да, я ще... Аре, бе! Много бавно строиш, бе. Оп! Абе! Заседнахме. Как минаш с него, ми обясни, бе? Дай, бе! Дай му газ! Че не мога да тръгна. Ама не дей стреля над нас, бе. Материалите свършиха, че е малко чупа. Пак ли, бе? Я се качи, има една къща, качи се. Чупи. Че само си зареда помпата. Ела, бе! Тук съм. Просто трябва да съм слезнал от колата, че да не хабим гориво. Накрая кой ще плаща? Че ще трябва да отделим 200 лева за гориво. Че шупим камък, я?
Чупиме ли камък? Аз има ли как да ти гифна материали, бе? Да. Значи, О, я, ети. Чакай, без това. Охо, нагрохтях се. Чакай на пътя. Чакай, Айде. стой да го изчисля малко. Добре. Аре! Стой! Стой първо, спри! Ела на пътя, спри! Качи се на него и спри! Давай! Няма мощност. Мали! Айде, бате! Ще стигнем ли скай лимита, а? Може би. Свършиха материалите! Айде! Виж назад, какво е? Даже и тата и дойде тук. Да, щупа тая къща. Тук си чупиш това. Къде отида, мали? Ела, че мангасара избяга някъде. Скоро ли? Къде отиде той? Долу. Убиха ме. Чай малко.